до този момент. Продължаваме само с още няколко категории. Следващата е за песен на годината. Номинации за песен на годината. 4 секунди. Анелия и Гъмзата. Текст Лора Димитрова. Музика и аранжимент Иво Молов. Вярвам в любовта. Глория. Текст Мариета Ангелова. Музика и аранжимент Светослав Лобошки. Йо-йо. Илиан. Текст Росен Димитров. Музика и аранжимент Цветан Спасов и Георги Куртев. Като те почне. Кари. Текст Росен Димитров. Музика и аранжимент Цветан Спасов. Най-добрият. Мария. Текст Мариета Ангелова. Музика и аранжимент Кости Юнита. Неблагодарен. Андрея. Текст Росен Димитров. Музика и аранжимент Кости Юнита. Тихо ми пази. Галена. Текст Тина Денчева. Музика и аранжимент Спас Лазаров. Ще покажа на сцената рожденика тази вечер, други рожденик Борис Дали. Здравейте отново, приятели! Тихо ми пази и стискай устни. Една моя любима колежка и дуетна партньорка Галена. Се постарая лично да я връча. Много поздрави от Галена, която в момента е в Америка, където има супер успешно турне. Ще ти доставя на теб удоволствието да връчиш на Галена лично наградата. Искам да благодаря на Маргарита Лозанова, че продължава с желязна ръка, въпреки нервите, да спазва хубавата традиция и да организира това събитие, на което се събира цялата гилдия. Успехи, Галче, ако ни слушаш, и честито от мене. И от мен също. Борката тъкмо се беше наканила